много хубаво. В времето на ретрограден Меркурий започва нашата прогноза. Аз само с хубави новини идвам при теб. Добре. Какъв сега ретрограден Меркурий? Той ще си отива. А, добре. Чакай, сега ще ти кажа. Но не тази седмица. Но виж какво гала днес, толкова хубаво започваме с лъв, точно за изява, за телевизионни предавания, защото това е знака, който е свързан с театъра, който е свързан с изявата. Всеки един човек ще иска да наистина да получи аплодисментите на другите, което е изключително важно, защото ние по някакъв начин ще бъдем, как да кажа, ще се чувстваме успешни тогава, когато получим тези аплодисменти на другите. Естествено, оптимизъм, енергия, лъва винаги дава това нещо, но в ниските си проявления лъва може да ни направи доста драматични, защото той е театрален, както казах. И съответно те казусите няма да имат чак толкова, няма да са толкова драматични, но ние ще преиграваме, естествено, за да получим внимание. Лъвска му работа. Естествено, ще бъдем и доста по-егоцентрични, суетни. Луната малко по-късно ще направи един много хубав хармоничен аспект с планетата Марс, която е планетата на и съответно още повече ще ни даде енергия за действие. Затова казах, че деня наистина е много хубав, особено за огнените знаци, за овните, за лъвовете, за стрелците, също така за везните и за близнаците. Във вторник гала Луната ще бъде без курс, така че карайте го по-спокойно. Когато Луната е без курс, много пъти сме говорили за това нещо, че е важно да си вършим рутините неща, нищо ново да не се започва, защото когато тя не прави аспекти с другите планети, тогава нищо не се задвижва и нищо не върви както трябва. Особено внимателни да бъдат фиксираните знаци, телците, лъвовете, скорпионите и водолеите. И в сряда Луната преминава в знака на Дева. Бавно и постепенно тя се движи към новолунието, което ще направи в петък. Но когато Луната е в Дева, тогава ние сме по-практични, ставаме вече по-пунктуални, трудолюбиви, методични във всичко, което правим. Разбира се, Девата е изключително капризна. Ако нещо някой не прави както трябва, може да се дразните. Дори на самите себе си, ако нещо не се случва както това трябва. Сряда ли? Разбира се, да. Това е за седен дърва въжи. С пълна сила. Сряда да не сте ми пред очите, значи, колеги. Сряда много внимавайте с гала, защото тя, ако нещо лекичко объркате, значи може да стане проблем. Да. Сега, в Луната, тъй като Девата е и много, много практичен знак, той е все пак земен знак, а Луната ще направи един напрегнат аспект с Сатурн, планетата, която е свързана с отговорността, с дисциплината. А в този ден наистина може да имаме някои трудности, които са свързани с ежедневието ни. Но те няма да се проявят в формата на агресия или да викаме, да се караме, да се разправяме. По-скоро с една студенина, ще усещаме студенина от другите към нас. Ще бъдем по-черногледи към живота. Сатурн винаги дава такова, когато прави напрегнат аспект с Луната, винаги има такива изяви. Освен това, можем да бъдем малко по-нервни и малко по-заядливи. Добре е да не се задълбавате твърде много в емоциите си този ден. Особено подвижните знаци Девата, естествено, Близнаците, Рибите и Стрелците. Така, в четвъртък, ето, колелото на живота. Нещата се въртят, не случайно и астрологията работи с този символ кръга. Завърта се колелото и от Сатурн отиваме на хубав аспект с Юпитер в четвъртък. Планетата на щастието, на разширението, на късмета. Много хубав ден, ще бъдем изключително оптимистични, ще имаме чувството, че няма невъзможни неща за нас. Да, много е хубав четвъртък, много се използвайте го, за да може да вървите напред. И другото нещо, което е много хубаво. Юпитер, както казах миналата седмица, стана ретрограден. И когато Юпитер е ретрограден, той може да ни даде едни възможности, които сме пропуснали предходните месеци. Едни хубави възможности да реализираме отново. Тоест, той ни дава, както всяка една ретроградна планета, право на поправителен. Петък. Ето го деня гала вече тук. Петък, 15 септември, учениците тръгват на училище. Виж, има ли по-хубав момент от това? Меркурий, планетата, която е свързана с знание, с обученията, с комуникацията, да тръгне напред. Да, Меркурий става директен най-накрая, но вие също винаги предупреждавам, това не е деня, в който трябва веднага да тръгнете да правите нещата, защото той е стационарен. Дори може и на следващия ден да
си позволят хората. Той е бърза планета, така че бързо ще се задвижи напред. Но използвайте времето вече да стартирате вашите планове, всичко, което сте отлагали цяло лято, защото знам, имахме наистина много тежко лято с тези две ретроградни планети, Венера и Меркурий, които ни измъчиха. Сега всичко тръгва напред. И хубавото нещо е, че той се намира в собствения си знак, в знака на Девата. А същия този ден в 4:30 сутринта, мили хора, ще имаме новолуние в знака на Дева. Значи, много хубаво време за посяване на желанията, защото и управителя на Дева тръгва напред и ни отваря новите хоризонти. И освен това, Луната и Слънцето ни дават възможността да посеем желанията си, които, разбира се, са свързани с темите на Дева. А именно с работата, с проектите, с дневните рутини, организации, чистота, здраве, диети, спорт, здравословно хранене и лечение. И е много важно, а може да си напишете и желания, свързани с лечение, особено тъй като Девата е свързана с стомашно-чревния тракт. Ако някой има хранителни разстройства, желанията могат да бъдат също и насочени в такъв аспект. Събота и неделя. В събота деня смятам, че ще бъде много, много приятен, много прекрасен. Имаме един хубав аспект на Слънцето с Уран. Това е един аспект, който аз изключително много харесвам, защото Уран освобождава. Той ни изважда от рамките и ни дава възможност за някаква различна перспектива. Да виждаме нещата по друг начин, да взимаме нестандартни решения. Дава ни куража да се освобождаваме от хора и от ситуации, които са ни задържали по някакъв начин, които не са ни давали възможността да изявим себе си и да тръгнем по начина, който искаме напред. Има хора, които работят гала в събота. Ти ще си починаш, ама други има да, които си работят. Но ето Марс и Луната пък ще направят напрегнат аспект, така че внимавайте в по-късните часове, когато може да се появи някаква форма на агресия или да бъдете хиперактивни именно заради този съвпад на Луната. И в неделя вече, аз говорих за този аспект миналата седмица, ако искате върнете си да си видите за Венера, която прави напрегнат аспект с Юпитер. Това е един аспект, който може голямо прекаляване може да има. Хората трябва да внимават във всяко едно отношение да бъдем по-алчни във всичко, дори в храненето, дори в употребата на алкохол и дори в разкрасителните процедури. Венера отговаря за красотата. Внимавайте какво и по колко си слагате в крайна сметка. Не само в неделя, този аспект, той ще продължи до 17 септември. Така че наистина всички трябва да бъдат много внимателни. Прекаляването ще бъде твърде голямо и може да се стигне до гротескни ситуации. Добре, да. Значи разкрасявайте след 17 септември. След 17 септември, да. Спираме до тук. Спираме. Да ми казваш конкретно за зодиите, защото много неща ми казва за седмица. Много ще бъде хубаво, между другото, това новолуние. Наистина, ако имаш възможност, може да не си ги пишеш. Просто си ги визуализирай. За здраве. Не само за здраве, за работата ти, за нещата, които искаш да ти се движат напред, дори за ежедневната ти рутина. Петък, от колко до колко да визуализирам? Целият ден. Цял ден ще визуализирам аз. Кога най-активно? В рекламите. Да, добре. Сега е момента. Една реклама, Никола, идвам при теб. Визуализирам.